Разпространява Божието Слово, за да може да стигне до възможно много изгубени души, които са жертва на пътя към истината спасение. Даниила, глава 4. Аз, Навуходоносор, бях спокоен в дома си и добрувах в чертозите си. Но видях сън, който ме оплаши, и размишленията върху леглото ми и виденията на главата ми ме смутиха. И дадох повеля да доведат при мене всички мъдреци вавилонски, за да ми кажат какво значи сънят. Тогава дойдоха тайноведци, магиосници, халдейци и гледачи, и аз им разказах съня, но те не можаха да ме обяснят какво значи. Най-после влезе при мене Данаил, чието име беше Валтасар, по името на моя Бог, и в когото е духът на Бога светий, не му разказах съня. Валтасаре, глава на мъдреците, знае, че в тебе е духът на Бога светий и никаква тайна не те е затруднява. Обясни ми видението на моя сън, що видях и какво значи. А виденията на главата ми върху леглото ми бяха такива. Видях, ето сред земята дърво твърде високо. Голямо беше това дърво и яко, височината му стигаше до небето и видеше се то до краищата на цяла земя. Листата му прекрасни и плодове по него много, и храна на него за всички. Под него намираха сянка зверовете полски и в клоните му виеха гнезда, птиците небесни, и от него се хранеше всяка плът. И видях във виденията на главата ми върху леглото ми, и ето от небесата слезе будният и светият. Като извика високо, той каза: отсечете това дърво, окастрете клоните му, отърсете листата от него и разхвърлете плодовете му. Нека избягат зверовете изпод него и птиците от клоните му. Но главният му корен оставете в земята, и нека той във вериги железни и медни сред полската трева да се напоява с небесна роса, и с животните нека бъде делът му в земната трева. Сърцето човешко ще му се отнеме, ще му се даде сърце зверско, и ще преминат над него 7 времена. По повеля на будните е това определено, и по присъда на светиите е отредено да знаят живите, че Всевишният владичествува на човешкото царство и го дава комуто си иска, и поставя над него унизения между людите. Такъв сън видях аз, цар Навуходоносор, а ти, Валтасаре, кажи какво значи сънят, понеже никой от мъдреците в моето царство не можа да обясни какво значи той, а ти можеш, защото в тебе е духът на Светия Бог. Тогава Даниил, чието име е Валтасар, остана слисан около час, и мислите му го смущаваха. Царят заговори и каза: Валтасаре, да те не смущава този сън и значението му. Валтасар отговори и рече: Господарю мой, този сън нека бъде за твоите ненавистници и значението му за твоите врагове. Дървото, което си видял, което било голямо и яко, с височината си достига до небесата и се виждало по цяла земя, на което имало листа прекрасни и много плодове и прехрана за всички, под което живеели полски зверове и в чието клони виели гнезда птиците небесни. Това си ти, царю, който си се възвеличил и укрепил, и величието ти е порасло и е достигнало до небесата, и властта ти до краищата земни. А дето царят